Хари, Мони и Пейка. И други. Какво беше? Какво е времето? Времето е Тъпо. облачно. Да, Облачно защото с има дървета. Не, бе, ние го с преваляване. Какво е другия? Шофираш ли? Не. Аз шофирам. малко. Аз Да, шофирам. той шофира. Колко часа се буди тази сутрин? Можете ли да смеете по-малко? 9. 8:45. Гаси къпа последно. Аз не се виждам, бе! Къде знаеш, бе? Вчера. Последно. Вчера. Преди 2 седмици. Някъде там. Не, бе, наистина. Наистина. Аз клипя. Вчера не съм. Да, бе! С нощи. И аз. Какво е другия? Че с кой човек? Кой филм гледа? Последно. Чекай. Ами, кой филм? Аз, Не, бе, хищника срещу пришелеца, да. аз пияния... С нощи го даха. Аз пияния майстор, където с Джеки Чан. Чекай. Какъв е последният ти СМС? Не знам. Виждаме ли са, бе? Най-вероятно... О, пяде, бе, гледай го то! Кой ще гледа? Да, знам. Да, знам, че скоро ще ми спрат обажданията. И на мен ми е такъв. Какъв е другия? Абе, Гоше! Да, Какъв е рингтонът ти? на мен ми е 100 кила. Аз съм 6. На мен ми е... там, напишете дядка прави паркур и вижте... рингтона, това ми е. Бил си в друга държава? Да, аз в Шотландия, Англия. Да. Това. Шотландия, Англия, да, това е. Турция, Гърция, Да, и аз Румъния, Турция. в Румъния и това е. В Румъния бил? Замъка на Дракула. Да, бе. Да, и пак ще ходим. Добре, да. Че пичовите не гледат. Аре. Взима ли си при... не! Чакай, аз пропуснах с това. Аре, Обичаш майна. ли слушай? Не. Да, то няма пауза. Аз горе-долу ги обичам. Не ги обичам всъщност. Всъщност аз не съм... Да, и аз не съм... Кой те пита тебе? Това ще пича, май. Малко са суровички така, ама няма нищо. Чакай. Да, толкова клип ще стане 10 минути, Откъде бе. пазаруваш? Офис влязъл в него. Не, нищо. Не. Откъде пазаруваш ти, бе? Lidl и Kaufland. Макдоналдс. KFC. Само това ще е. Но там пазарувам. Другия какъв е? Чакай, взимал ли си приспивателни? Не. Това ще го изрежем. Не. Колко братя или сестри имаш? Аз нямам... Една котка. Тя е брат. Котката ти е брат. Аз имам една сестра. Да. 6. Чакай. Сега... Това ни е електронният четец. Да. Къде Бързо, беше? бързо. Чакай, бе. Взимам ли си колко? Имаш ли настолен компютър или лаптоп? Да, имам и. Да! Това да нямам. Не, бе! Настолен компютър ли имаш или лаптоп? И двете, нали Как така? си лаптоп имаш ли? Да, мама нали има смисъл. Мама Той нали е мой. Аз имам само настолен компютър. Добре, да. Чакай. На колко Колко години си ще на станеш клипа? на следващия си рожден ден? 15. 4 минути. А, 4 минути. Хубаво е 15? по-бързо. На 15? На колко? Чакай. Не, бе, много е малък, бе. Кое е малко е? Клипа. Споко. Виж на другите им става по Споко, 7. аре, да бе. Виж хората как нагледат. Айде да бе. Чакай, какъв беше другия въпрос? На колко години? Носиш ли Носиш очилата? ли очила? Абе, Носиш ли очилата, вика, аз не. Носиш ли си очилата? Не си носи очилата, нито лесите. Не, нито лесите, нито очила. За. Аре. Аре, вика. Чекай сега. Виждаме ли се? бе? Да. Кажи нещо, което... Не, бодисаш ли си косата, бе? Еми да, защото ми става бяла. Не. Моята леко посивява. Има ли друг въпрос? Всяка седмица, да, се бодисвам косата. Чакай, няма друг въпрос, ма, чакай. Кажи нещо, което да плануваш днес да направиш. Кажи нещо, което плануваш да направиш днес. Казвай. Да качим клипа. Не, трябва да го... Не трябва да се обработи, бе. Абе, не знам. То мен не ме вижда, бе. Виждате, бе! Виждаш ли Виждаш се? ли?
Вижте се и двамата. Какво по-нужда да направиш, бе? Оф, не знам. Еми... Гоги тата Добре, че си пръв. Гоги тата харесва, вика. Плануваме да се разхождаме. Не, ни го плануваме, ние вече го правим. Да, наистина. чакай. Не, беше идем на пейката. Плануваме да ходим се въртим на въртележ. Да, е там. Е, там. Абе... 100 кила. 100 кила. 100 кила. 100 кила, бе. Да, само той ще е. Да, на други. Добре, чакай, какво беше другото сега? Кога плака последно? Аз май 3 клас, 4. Аз Абе, не някъде помня, там. честно казано, кога съм... Не, аз тогава рива. Аз кога съм ривала, бе. Защото... Абе, тогава съм бил. Баба наби. Да. Не, аз не помня, честно. Да. Кога ще... Чаба, аз знам за... Хамбургери или чизбургери? Хамбургер. Виж като... Не те... А, да. Много е тъп това, май. Бати табака. Много е тъп, май. Виж ма, вика. Бати ге. Покажи ми. Хамбургер. Ние казахме ли кое е въпрос? Просто чизбургер, хамбургер. Добре, ай чао, че тук е много гадно. Не, чакай, бе. Кое е? Зум. Не зум е, за какво? За какво е? Гоги уде. О, не, той е тук към Нели. Кучето. Какъв цвят са ни очите? Моите са тъмно кафяви, неговите са светло кафяви. Да, светло кафяви. Намираме ли разлика между пепси и кола? Не. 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 Чао.